места да седнете. Няма да седнете. Благодарим. Заповедайте, колеги, по чест. Сега тук. Не, сега да е на база. На база на вашите, така да се каже, изражение за недоволство от съмнявайки се от надписването на сметките от чест на отделните стопани, аз бях длъжен като кмет на общината да предизвикам тази среща с една част от ръководството на чест в лицето на директора на обслужването с клиентите господин Димчо Станев, неговото величество, да дойдат на тази среща с вас, за да може да се видят каква са, как са написали сметките, или не са написали, те от своя страна, разбира се, направят своето пояснение. За което аз, разбира се, благодарих, че те приеха моята покана да дойда тук да се срещнат с вас. Затова аз предлагам, имам мисля, седнете, по-спокойно да разговарям. Ние сме за малко. Няма, ние сме за малко. Имаме думата. Набързо да питаме. Така. Господата от чест, защо стука? Нагледаха ли протестите? Да. Гражданите казват, че не желаят преговори с тях. И не ги ли е срам? Искат доказателства. Ето ги. Починал човек. Приживе плащал 15, починал плаща 50. Заснето от медиите на електромера показанията са по-малки, отколкото във фактурата. Към днешна дата. Към днешна дата. Да. Не ги ли е срам да застанат тук или кога ще убеждават хората, че те не ги крадат, не ги лъжат и не знам какво. Ако... Сега, ако знаят какво са подготвили, какво сме подготвили, да, сега, това момиче. Аз искам да взема думата. Да вземе думата и да каже какво има. Диана Канева се казвам, от инициативния комитет съм, от моята сметка тръгна цялата тая лавина. Ако ви е любопитно откъде става всичко това и защо сте тук днес. Освен това, искам да ви кажа, че закъсняхте за тази среща, понеже ние ви поканихме в понеделник най-учтиво. Първо, едва подадахме този иск. Ако може някой представител да дойде при нас, да обърне внимание на недоволните граждани, ние в отговор получихме една подигравка под формата на едно писмо, написано на латиница от вашата пиарка Мария Дойчинова. Това е подигравка и ние сме крайно обидени от това отношение, от този начин, по който вие, аз не мога да разбера какво искате да направите, да ни изкарате глупаци. Какви сме ние за вас, клиенти или плащачи на сметки? Защото клиентите принципно се ухажват, доколкото ми е известно. Аз съм работила и в сферата на търговията. Вие сте търговеца в случай, нали така е? Правилно. Добре. Имам един друг въпрос. Какво мислите за такова табло? Не, изчакай малко. Какво мислите за такова табло? Може само към колегите да го обърне, защото... Ще го обърна към кой? Какво мислите за това табло вие? Какво виждате вие на тази първа снимка? Аз на тази снимка виждам, два предпазите. Че предпазите и не виждам електромера. Добре, да отидем на следващата снимка. Какво е това? Това какво е? Табло. Табло без електромер. Е, какъв ви е въпросът? Ще видите. Харесва ли ви? Ще стигнем. Искам да се изкажете какво мислите. Кажете какъв е проблема, за да ви се изкаже. Как проблема е, че някои хора така ползват електричество без да плащат за това. Така. Вашия електромер прилича ли на този? Така. Вашето табло прилича ли на той? Да, така. Искам. Всички ще ви кажа, чий е този електромер. Липсата на този електромер, по-точно това табло. Да. Всички случаи, в които има директно присъединени, се подават към колегите от НТЗ, за да им се състави. Не технически зали, извинявам се. Не технически зали. Това са колегите, които пряко отговарят за това, че не няма за директно присъединение. Това табло е на вашия колега. Разходи, Николай Стоев, началник отдел пласмент. Това е ръчномер. Искате ли да видите какви сметки плаща вашия колега? Любопитна съм вашите сметки. Дали са от този порядък? Знаете ли какви сметки плаща вашия колега? От 21 до 21.11 10 лева и 6 стотинки. 10 месец 11 лева и 21 стотинки. И 9 месец 7,97, даже тази от 11,21 стотинка написана и той сигурно не иска да я плати, защото другите са от порядъка на 7, 5, 6 лева. Тя сигурно е написана, тази от 11, той стъчкува с нас и каза да я заплати. Не ви ли е срам?
Това дочава да ви питам, не ви ли е срам? Не, директно изведете името. Не ги сте представители на честно. Вашите служители плащат ли сметки за ток? Питам, това е малко. Да, вашите служители плащат сметки за ток. Тези ли сметки? Всички служители, които... Може ли да обясна? Да. Всички служители, които... Сметките за не мога да кажа на кой го писи сметките. Аз знам колко са моите. Генералният директор да дори фактурата да му е минал, ще да му връща пари. Добре, можете ли да ги докажете за една-две години назад вашите сметки? Да, от порядъка на 68 салера. Браво, завиждам ви. Направо ви завиждам. Моите са от порядъка на 150-600. Без да горе 300 лева газ. А как ще коментирате фактура на пенсионерите в Сандански, която плаща 40 лева? Не мога да коментирам пари, господи. Мога да коментирам показания на дърво, на дърва. Само за знаете, един хладилник и един и получава за декември сметка 340 лева. Вие сте длъжни да ги проверявате. Не, трябва да не е ли достатъчно? Защо, като се каже от гражданите, защо, като се тръгне, тогава тръгвате да проверявате? Не е вярно това. Защо? Мога да ви кажа. Да, казвам, че не е вярно. Съгласна съм. Всички, защо ще ви прекъсна? Съгласна съм, когато електромера отчита по-малко, веднага се самосезирате. Много бързо. Да. Веднага. Сега масово. Ами веднага отива екип и настройва, оправя се електромера. Когато масово имаме декември месец, над 100%. Дайте ми това не е един месец. Вие шакате ние да дойдем да те плачим. Вие шакате ние да дойдем да те плачим. Вие плащате за плати на вашето жителство. Нека те да го оставим. Така. Така е. Които идват от всички... И другото нещо искам да задам един въпрос. Ама вие задавате въпроси да го вас чухме в ефира на националната телевизия. С вас ли говорите? Да, благодаря ви, все пак че слувахте. Идеята беше така. Вие обяснявахте, че намалените мощности не могат да доведат до по-голямо потребление на, или консумация на електроенергия. Може ли Дани да извади на това нещо? Което... По-ниско напрежение, бяхте казали. Да, по-ниско напрежение от 180 вольта, да, което са често замерват. Има ли практика ЧЕЗ, не само в София, и по другите места, но конкретно сигналът от София, след 18 часа да намаля умишлено напрежение? Няма как да се... Практически ако излезе 20 служители, за да изкупят вината си пред народа и го докажат това нещо? Как мислите, че на фона на 25 000 тръвопоста някой ще отиде да намали напрежението? Как го физически го виждате, вие го разбирате? Ние лично сме го мерили. А как физически не платилите клиенти, как физически им се изключва тока? Ала минутно. Айде да ви питам, как физически става? А как физически при включването на един фритюрник микроволновата не ще да се задейства? Попи на лъка, всички имат проблем с това нещо. Катунци на Нова година са не могли да се включат в телевизора.